След като сме инсталирали CodeBlox, е нужно да го рънем и да влезем в trial license. Сега ще покажа как става това нещо. Така, няма да импортваме сетинги, защото просто нямаме такива. Така, казва Activate License With. Нямаме в момента лиценз, заради това му казваме Evaluate for Free. И започваме в evaluation период. Акцептваме поредния лиценз, защото нямаме друг избор. Сега ще чакаме за да се стартира. Стартираме с нов проект, за да може да видим дали работи CLion. Да, но C executable, language standard C99 или C11, няма значение, нека да бъде 99. Също не, нека да се остане 99. Както ще забележите, след като се опитате да направите първия проект, е, че ние нямаме начин да компилираме този проект. За да може да го имаме този начин, трябва да изтеглим minimal GNU for Windows или min.gw. Тази програма, или по-скоро този пакет, съдържа всичко необходимо, така че вашия Windows и компютър да може да компилира C файлове. Само че се върна една стъпка по-назад и ще го изтегля директно от SourceForge.
След като успешно успее да се инсталира това нещо, рестартирате CLion. Така, и ми казва, че все още нямаме селектната среда, в която да ни се компилира файл. Тогава отиваме в настройки, File Settings. Build, Execution and Deployment. Toolchains. MinGW Home, при което ние избираме място, където преди малко инсталирахме MinGW. Това ни се намираше в Program по 86. MinGW 64 OK.
поради някаква причина упорито все още отказва, а ето това вече трябва да си го намери. Да. Даваме apply. Изчакам малко да зарядят всички модули. Да видим, че абсолютно всичко е наред. И понеже вече всичко трябва да е стартирано и да работи, даваме ОК. При което изчакваме малко да ни се появи полето Build. Вече се появи полето Build, при което билдваме нашия проект.
И в момента, в който ви се покаже зеления символ горе, на място на Play бутона, просто го натискате и вашата програма ще бъде. Може да натискате също Shift и F10.